Здравейте, любители на модата! Отново е време за модна история в ефира на Code Fashion TV. Днес съвсем виртуално ще отворим заедно с вас онази култова оранжева котия с букви в цвят на топъл шоколад. Котия – символ на висок статус и лукс, която би донесла неимоверно щастие на милиони жени по света, ако съдържа в себе си някой от емблематичните аксесуари на Ермес. Като чанта, например. Вярвате или не, но за култовата Бъркин на Ермес се редят на опашка най-влиятелните жени в света. От Марта Стюарт до Кейт Мос. Но за да стигнем до там, трябва да започнем с историята на една от най-старите модни къщи в света. История започнала през 1837 година в Париж. Основателят на компанията Тиери Ермес е роден на 10 януари 1810 година в Крефелд, Германия. Баща французин и майка германка държат малък хан, където отглеждат шесте си деца. В годините обаче войните и болестите взимат един по един членовете на семейството. И когато остава единствен през 1821 година, Тири напуска семейния дом и заминава за Франция. Трудолюбив и талантлив, бързо научава за наяд и през 1837 година открива работилница за производство на конна екипировка, главно за нуждите на европейските благородни семейства. Печели множество награди, благодарение на качеството на продуктите си. През 1880 синът му Шарл Емил поема занаята и развива Ермес не само като фамилно име или работилница, а като цял бранд. Именно той мести магазина на баща си на улица Фабурсент-Онор 24, където се намира и до днес. Започва производството на седла, кожени чанти, а продуктите на компанията се продават на елитните общества по целия свят. Европа, Африка, Азия, Русия, Северна и Южна Америка. След пенсионирането на Шарл Емил бизнесът наследяват синовете му, които сменят името на марката на Ермес Фрер, братята Ермес. Също както дядо си и баща си, и те притежават нюх към бизнеса и успешно продължават да се издигат на пазара, като пишат нова страница в историята на тази модна империя. През 1918, братята Ермес създават първото кожено Яке за голф с цип за принц Едуард от Уелс. В резултат на иновативното им творение на френски думата за ЦИП става известна като ферметюр Ермес, буквално преведено –– Ермес. Те са първите във Франция получили изключителни права да използват ЦИП за кожени изделия и облекло. Започват да създават все повече аксесуари и да включват все повече иновативни елементи. Производството на бижута, вдъхновени от конния спорт, започва през 1927 година, а две години по-късно стартира първата модна колекция за дами. От средата на 30-те години на миналия век започват да предлагат както часовници Ермес за мъже, така и дамски часовници Ардеко, изработени от 18 каратово злато. През 37 започва производството на купринени шалове. От тогава до сега са създадени над 2000 уникални дизайна, от които тези с конски мотиви са невероятно известни и популярни. Един шал Ермес се продава в света на всеки 25 секунди също толкова популярни, но разбира се далеч по-недостижими са чантите. Проектирана първоначално като чанта за седло, популярната чанта Кели постига световна слава едва в средата на 50-те години, когато известната актриса Грейс Кели я използва в опит да скрие бременността си от папараците. Снимката се появява на корицата на списания Life, а останалото е история. Кели е рядко и ценно нещо, пише на официалния вебсайт. А производството е минимално, тъй като казват от компанията, само малък брой за нечи имат необходимите умения да изработят. Логото на компанията, изобразяващо човек, застанал до херцогска карета. Икон, е създадено през 50-та. То символизира традицията на семейство, Ермес и происхода на марката. Още от началото, когато фамилията се е свързвала с принадлежности и аксесуари за езда. След смъртта на Емил Морис през 1951, ръководството на компанията е поето за първи път от някой, който не е пряк потомък на Ермес. Робърт Дюма е свързан с семейството чрез брак. И за да укрепи тази връзка повече, той добавя фамилията на съпругата си към своята. Като по този начин става Дюма Ермес. Зачитайки традицията на къщата, Робърт продължава да развива бизнеса. Лансиране първият парфюм, появява се и известният чал Брайтс де Gala, произведен над 70 000 пъти. Ермес, вероятно, никога няма да излезе от мода. Винаги ще бъде улицетворение на лукс, безупречен стил, високо качество и добър вкус. На висша мода, видяна през призмата на ежедневния, удобен стил. Доказвайки себе си вече трети век, Ермес не спира да бъде и любим бранд за дрехи, за който през годините са творили Мартин Маржела и Жан Пол Готие. Ермес също така е една от най-старите парфюмерийни къщи. Първите парфюми на бранда се появяват на пазара през 50-те години на миналия век, с традицията и изключителното майсторство, те заемат специално място в бюти индустрията. А портфолиото на модната къща е толкова голямо и толкова пълно с съкровища, че съм поканила а, да ни разкаже за това изключително портфолио. Човекът, който най-добре разбира в България, който най-добре знае за парфюмите на Ермес в България, бранд менеджера на Ермес Асен Дешев. Изключително ми е приятно. И на мен, Пепа. Благодаря много за поканата. Казват, че парфюмът е най-дълготрайният спомен. Всъщност, мъж няма да запомни с какво една жена е облечена или какъв цвят са обувките или чантата й, но със сигурност много дълго ще помни уханието й. Така ли е според теб? Категорично. Категорично, защото човешкият мозък може да запомни над 3000 аромата. И ароматите ние свързваме с преживявания. А, смятам, че дори на човек да не му е толкова силно това сетиво е нещо, което е много запомнящо се и, например, ние в живота си помним ароматите от детството, откишите на баба или на мама, различни аромати от места, на които сме ходили и свързваме тези аромати с преживявания. А как започна твоето пътуване в света на модата и ароматите? Моето пътуване започна много категорично, защото ам, когато бях на 14, Леля ми започна работа в един от първите бутици в София за престижна парфюмерия и козметика. И аз бях много развълнуван от Тоест, това няма нищо нещо. Случайно? Не, няма нищо случайно. Четири години по-късно Започнах работа в друг парфюмериен козметичен магазин и е, така до ден днешен съм в бранша. Това се случи в далечната 2002, когато нещата започнаха много на шега. Започнах да работя на половин ден и всъщност се наложи да стана частен ученик в последния клас в училище, О! защото нямаше начин да ходя на работа. Аз много исках да работя в тази работа. Очевидно. Е, е, имало защо. Е, твоята. Е, твоята. Е, твоята. Е а от тогава Ермес е част от живота ти. Ермес е част от живота ми от 2013-та. Нашата фирма много дълго време се е опитвала да вземе правата за този гигант, за българския пазар. Но през 2013-та, през юни, ако добре си спомням, лансирахме за първи път парфюмерията на Ермес на българския пазар. И от тогава вече 8 години пишем история с тази прекрасна марка. Той, щом помниш началото, значи наистина това е любов за теб с Ермес. Категорично. На мен като цяло бранша ми е изключително любим. Горя в него и с удоволствие работя с различни марки, различни хора. През годините съм така съм се срещал с и съм работил с много марки в, от чужбина и смятам, че това е моето призвание. След като и астроложката ми каза, че в моя хороскоп е предрешено, че аз е най-добре да се занимавам с химикали и течности. Коя планета? Кой знак? Ще те изложа, мисля, че беше уран в риби, но не okay. съм 100% сигурен. Най-вероятно имаш много от него там. <laughs> а, коя е първата ти асоциация, когато чуеш Ермес? Ермес? Изключителната чанта, емблематична а, Бъркин, или пък а, красивата оранжева котия с а, букви в цвят на топъл шоколад, или пък легендарния парфюм Ермес, или нещо друго. Ами нещо друго всъщност, всичките тези неща са препратки към къщата категорично, но свързвам ермес най-вече с качество. Свързваме ермес най-вече с. А, в способността им да разказват истории, нещо, което ги прави изключителни, и те определят себе си като сингюлър, като единствени по рода си. И това наистина е така. По-нататък в разговора се надявам да мога да, да дам повече информация за, за това. Категорично качество, защото те не правят компромис с това. Всъщност веднага ти връщам топката. Да. Всъщност историята и творческата свобода са в основата почти на всеки шедьовър на бранда. И ако говорим, например, за, поправя име, когато греша Добре, на френски, проблем. Ван Катър, Фабург, всъщност да. този парфюм е кръстен на локацията на централата. Друг пък парфюм е кръстен на градината на последния етаж на същата тази централа. Да. Има ли нещо случайно при Ермес? мисля, че няма нищо случайно. Там всичко много добре се обмисля. А, те са много силно свързани с корените и с, с традициите си. И сега се сещам а, какво мога да дам за пример. Те много държат на миналото си, разбира се, гледайки в бъдещето. Два пъти съм ходил в техните архиви, които са в... Късметлия. Където всъщност е самата а, истински офис централа, защото има офиси на 24 обор, Но в тези архиви те са откупували през годините техни предмети, които са били собственост на различни хора и могат да се върнат над 100 години в историята с различни неща, които тогава са правили и са били изключително инновативни. Нещо, което много ме впечатли, беше колан, в чиято тока се отваряше часовник, защото това е било времето, когато още не са били усилени стъклата на часовниците и трябва да се прибира. И за да е някъде, където, например, докато са на лов или играят голф, могат да видят часа. И разбира се, безбройните чанти, палта, седла, каквото се сетиш има в тези архиви. Всичко е свързано по някакъв начин с емблема на къщата, с някои от занаятите в къщата. Винаги има метафора, винаги има някаква история, която да се разкаже. Всъщност на да... Някой от първите парфюми не стои ли в образа на Thierry Hermes? Или бъркам, например? Ами, тук не съм много сигурен, че е Thierry Това е първият парфюм на къщата от Hermes, на който на гърба на етикета всъщност имаме а, картина, а, показваща за найъгча, работещ по чанта на Hermes. Това е от вътрешната страна. Точно така. Да. Отпред това е от оранжевото, о, о, оранжевия етикет с Точно, красивото така. лого с херцог, херцогската карета. Да. От, от вътрешна страна от виждаме страна, всъщност майстора на чантите. Да, това е, това е принцип, който те използват след като е, модернизирах упаковките на така наречените парфюми основатели и всичките те калеш. Е, Първи, е, рукабар. Първия, да. С, с, с такива картини. Друго, например, което ти споменава въпроса е а, а, Ван Катър Фубур, който е а, парфюма на Леди Даяна, така е познат, той пък символизира купринен шал в движение. Затова има такива рисунки. Знаем, че купринените шалове са емблема. А другият парфюм, който спомена, който е на върха на градината ли на върха. си в тази градина? Да. О, късмет ли я, благородно завиждам. В бутика на Фубор 24 има една много малка скрита градина, която си има специален градинар. Когато през 2016 година отидохме на гости в тази градина с една група, първо ни изготвиха готвачите, които готвят за семейството на Ермес, а след това видяхме тази легендарна градина, където по принцип не е позволено да се снима, но тя се използва за събития, за вип гости, за журналисти, инфуенсери и така нататък. А и те заимстват веднага нещо, което е в градината, именно ябълковите цветове, крушовите цветове, зелените треви и това парти усещане, което носи тази градина. И Жардан Силотуа всъщност е есенцията на тази градина. Как успяваш да произнасяш всички тези имена? Практикувал съм много пъти. Този първия парфюм е предназначен и за мъже и за жени. Точно така пропусна и се, че има много да разкажа порту... портокали в него или бърка. Има цитрус, има категорично цитруси, основната нотка обаче е кожа, защото той би трябвало да пресъздава аромата на кожа на Чанта Ермес отвътре, с добавените цитруси и подправки. Историята тук е много интересна, защото това е парфюм, който Емил Ермес поръчва на легендарния парфюмерист Едмон Рудницка и му казва, че иска парфюм за цялото първия семейство. Първия парфюмер за Ермес. Първият парфюмер за Ермес, който разбира се и за други марки е работил тогава. А, казва му, че иска парфюм за цялото семейство, което достава за него, за жена му и за децата. И така се рад, ражда първия парфюм за споделяне. Ермес не обичат да казват а, унисекс, а казват парфюм за споделяне или парфюм за мъже и за жени. Единствени уникални е в това отношение. Е, разбира се. Всъщност парфюмерията е едно от 16-те направления на Ермес. Разкажи ни за началото. Как решавате да се обърнати към това направление? Ами, според мен много естествено се е случило, защото то се случва повече от 100 години след като е създадена къщата. През 1837 те започват с а, седла и с аксесуари за езда, след което през годините, да кажем през 20-те години, започват да правят дрехи. Например, якато за голф на а, Емблематично Едуард от Уелс. И С ципа? Прочитух, да, че ципа тогава, тъй като те взим, купуват а, правата лиценза, не знам по това време как се е казвало, а, само те да използват този тип се е наричал а, ципа Ермес. Пре Ре Ермес или нещо такова, а, не знам дали Ермес е. Ермес фасънър да. аз, okay. но, да, в общи линии а, ципа. След това през 37 се появяват легендарните купринени шалове, които и до ден днешен са неделима част. А, и чак през 1951 чакали са явно момента се появява парфюмерийния занаяд в къщата, който и до ден днешен, всъщност тази година стават 70 години от създаването на първи парфюм, което ако нашите зрители прочетат в интернет определени много популярни в момента марки, са с много, много по-кратка история от Ермес. А кои са най-значимите всъщност шедьоври на Ермес? Вече казахме за първия, за Ван Катър други значими? А, това е много субективно. Ако говорим от а, бизнес гледна точка, определено най-важният е Тердермес, който. Легенда. Е легенда, създаден от Жан-Клод през а, 2006 година, но вече 15 години има м невероятен успех. Има ли по-продаван мъжки парфюм? А, в света или в Ермес? На Ермес. <laughs> не. Мисля, че в момента все още новостта Ашван Катър не е успял да да се пребори с Тердерме, защото той все пак има 15 години по-кратка история и неговия таргет е много различен. По-младата аудитория, може би, или? Ами, по-младата аудитория или всички мъже, които предпочитат по-свежи парфюми, да. защото защото Тердермес е един наситен парфюм, а това ни дава е, така, едно по-модерно усещане. Друг много легендарен парфюм за Ермес е Одемервей, който е един от малкото дамски парфюми в света, който не съдържа цветя което по принцип би трябвало да означава, че той не е достатъчно женствен. Нищо подобно. Могат а, зрителите да го пробват и да видят, че той е един изключително нежен и женствен, женствен Какво парфюм. Какво в сърцето му? Основата на всички парфюми в гамата на Ода Мервей е Сиф който е много чувствена и много ценена съставка в парфюмерията. Разбира се, в различните версии може да има цитруси, може да има а, шоколадов портокал или пачули. Те по принцип много не обичат да говорят за нотки и разкриват не повече от три. Така че всички други, които се появяват в интернет, са по-скоро спекулация. Нищо, че може да са част от а, формулата. И разбира се, ние вече говорихме за Ажван Катър, друг легендарен парфюм, въпреки че е само на 4 години, ето или Дермес, който пък прави връзка с а, шаловете. Шалове шаловете. Туили, да. а, Няма еднак Еднаква такава панделка, нали така? Няма една еднаква панделка, защото те са части от шалове, които са произволно отрязани. Да ти разкажа ли как аз се запознах с тази колекция. Всъщност бяхме в Милано, ако не се лъжа, с мъжа ми. Влязахме в бутика и моят мъж си купи парфюм, който струваше много пари, много скъп. И добре да викам, на летището бяхме, нямаше ли по-ефтин <laughs> Hermes, защото този? И също се оказа, че той а, си е избрал именно един от парфюмите от линията Ермесанс. Наистина... Отличен избор. <laughs> приказно ухание. Мисля, че още стои на туалетката му и го ползва за специални случаи. Има ли живот парфюма? Колко дълго след а, като почнеш да, да го ползваш? А, реално трябва да... Имаш предвид дали има живот като годност, когато като годност, го купиш да, и го съхраняваш да. в къщи. По принцип, според европейската директива, всички продукти, които съдържат алкохол, а тук алкохол е в голямо количество, са с годност 60 или над 60 месеца, т.е. на тях не се изписва категорично, че има срок на годност. Истината е, че ако човек съхранява парфюма в шкаф на тъмно и на хладно, доколкото е възможно в домашни условия, той може да живее и 10 години. Всичко зависи от това и каква е формулата и колко често се използва. А как виждаш бъдещето на парфюмерийната индустрия в Ермес и като цяло? Ермес мисля, че ще се развива все по-добре и по-добре, защото а, имат много стабилен бизнес модел и там нещата не са самоцелни. А, опитват, те не се опитват, те го правят правят парфюми, които са различни, изключителни в един свят на парфюми клонинги. А, така че за тях нямам абсолютно никакви съмнения. А как ще се промени престижния бьюти бизнес? Особено в covid кризата беше особено трудно. Особено в ковид-кризата. Не мога да предрека. Смятам, че от това, което в момента се случва, бизнесът се консолидира, големите стават по-големи, малките страдат повече. Всичко ще бъде въпрос на добър маркетинг, на качество и на правилните стъпки, може би и на известна доза късмет. Нещо, което се надявам да не се промени, е хората да искат да пазаруват в парфюмерията, защото там единствено може да бъде толкова истинско преживяването, човек да разгледа, да пробва и да разпознае парфюма за себе си. Благодаря ти за днешната приказна история. Надявам се, приятели, че ви е харесал днешният епизод с аромат на ветивер, ирис, може би сладък мед или гардения. Ако искате още истории с различни аромати, следвайте ни и не пропускайте следващият епизод. До скоро!